Няма как да не поговорим за меланхолията, когато тя витае във въздуха около нас тези дни, в транзитното поле. Заедно с портал 50, порталът на ценностите, хексаграмата Котелът, в транзитното поле около нас е сформиран и каналът на мутацията 360, дизайн на енергия, която варира и инициира. 360 е много специален, защото той е един от форматиращите канали. В бодиграфа трите канала, които са между корена и сакрала, се наричат форматиращи и те задават начинът, по който ще тече енергията в целия дизайн. Така че ако имате един от тези три канала в бодиграфите си, в дизайните ви, то вашият дизайн, вашата енергия е подвластна на честотата, по която тече съответният канал или канали. Но днешната тема е меланхолията, която живее в канала 360. Много голяма част от хората не знаят какво е меланхолия, подценяват я и не дават възможност на себе си да живеят с нея. Напротив, правят точно обратното, бутат себе си да инициират действия, да тръгат в различни посоки, защото не понасят начина, по който се чувстват, когато меланхолията присъства в живота им. Меланхолията е нещо много специално. Тя е музата на художника. Не само на художника, меланхолията е музата на тези от вас, които са индивидуални. Всеки един от нас има малко или много понякога индивидуална активация в дизайна си и е тук да изпитва меланхолия на тези места. Това е енергия, която не може да контролираме. Това е енергия, на която не може да разчитаме постоянно. Тя има свой индивидуален дизайн. Пулс. Включено, изключено, пауза. Именно в паузите, когато нищо не те радва, когато всичко ти е сиво и апатично, когато навън е единствения слънчев ден и ти 5 пари не си дава за него, когато ти е все едно за живота, именно тогава е дошла меланхолията в живота. В живота ви. Това е мутацията. Тогава в тези паузи се случва мутацията. Мутацията, че нещо ново предстои да се роди на повърхността. След като се включи енергията, трябва да знаете, че тази пауза, това състояние, в което ви е все едно, няма да бъде вечно. Но именно там се случва мутацията. За да може да се роди новото семенце, за да може да има мутация, вие трябва да позволите на себе си да останете в паузата. Защото, както се казва, мутацията е в пространството между нотите, в тишината. Защото именно там започва да се създава семенцето. Ние не може да го видим, не може да го усетим. Единствено може да го предвидим, да си кажем, окей, ето го пак този момент, в който ми е все едно, в който ми е меланхолично, в който ми е апатично. Това означава да остана сам със себе си. Това означава да не бутам себе си на сила, да тръгвам в различни посоки, да инициирам действия, да се опитвам да се измъкна от начина, по който се чувствам, защото тогава вие ще попречите на мутацията да се случи. Защото тогава вие ще спрете сътворението на семенцето, на вашата мутация. Тези моменти на апатия изискват от вас да останете сами със себе си. Както знаем, художниците и тяхната муза, художникът не е човек, който може просто да седне и да започне да рисува всеки ден, по всяко време. Не е математика, не е да седнем да решиме 2-3 задачи, защото сме логични и защото това нещо се случва постоянно. Имаме достъп до него. Не, музата и меланхолията са коренно различно нещо. Меланхолията изисква, когато почука на вратата, вие да отворите широко вратата и да я приветствате в живота си. Да се научите как да живеете с нея. Тя единственото, което изисква от вас, е да правите само и единствено нещата, които обичате да правите. В тези моменти може да забележите, че може да пишете, може да изваждате на лист своята душа, може да рисувате,
Да слушате музика е задължително, защото музиката е най-добрата ви приятелка. На тези от вас, които сте меланхолични индивидуалисти. Но не я гонете. Не будите себе си на сила, защото тогава меланхолията си отива, музата си отива и на нейно място идва депресията. Депресията идва, когато не използваш и не уважаваш начинът, по който тече енергията ти. Толкова е просто. Научете се как да живеете с тази меланхолия, която е вашият най-добър приятел, за да бъдете креативни. Защото всеки един от вас знае, че когато бута себе си на сила, да бъде креативен, да твори, да постига нещо, да очаква нови резултати, не се получава, невъзможно е. И всеки един от вас знае онези моменти, в които енергията се е включила и имаш силата да преобърне света. И малкото неща, които ще направиш в този момент, са качествени. Те са креативни, те са ваши, те са уникални. Защото индивидуалността е свързана с това да не копира, да не подражава, да следва своя път. И ако вие искате да следвате своя уникален път, то вие трябва да се научите как да приемате меланхолията като гостенка в живота ви. Пожелавам ви осъзнатост.